Отец ще дойде на земята. Да. Окей. Каква е задачата на един пророк? Не е Румен. Съм взел тук всичко, което ще те отговоря, брат. И този въпрос е вътре, дали отец ще слезне долу, и това е купен с доказателство. Окей. Благодаря. Да бъдем, нали, по-така търпеливи, и аз ще бъда по-черпателен. Няма да удължавам, ще се смиря да не удължавам много, защото да не влезна в твоето право все пак, да не надмина твоето право и ти да имаш право да говориш. И както да е, нали, цяла вечер, утре е събота, това не означава, че само аз ще говоря повече от тебе. И аз ще бъда така, Ставам рано утре, защото пътувам с 2 автобуса, за да стигна до другия град на служение. За служение има време, бе. Няма да станеш толкова рано, бе. Ти не ставаш като нас в 4:30 за сутрешна молитва. Ами аз по принцип ставам в 4, ама за работа, не за молитва. Разбира се, като стана се моля. Така. Нека да видим. Пророк. На кой се казва? И какви са качествата на този пророк? Самият Бог ли е пророк, може да бъде, или пророк? Нека да видим направо, да го отворим. Няма смисъл да говоря. По-добре да отворим и направо да го прочетем. Кои са пророците? Кой ги избира? И когато го избира пророците, какво действие